Тралала, ние сме си Мартин Кировски, мечката Гризли, най-добрите приятели в шумата. Епизода 2. Мартин Кировски я запознава девойката Рада. Шубал, времето днеска на плаща. Чеки си прошета малко. Колко е яко, колко народ има на плаща. Добре. Мускулино, чека малко, нека видят мускулите. А как? Да видят. Малко вземам да си поивам на плажата. Трябва да не ми е дърганието. Шубава музика пуща на плажата. Добре. Що съм вземал я да играм тук, да ми се смеят сите? Порно ки си го изкористам времето за вежбание. Ки си правим вежбание сега. Айде. 1-2. 1-2. 1-2. Леле, кой си ти, що вежбаш овде на плажата? Здраво, како си? Добро. Я съм Рада. Я съм Мартин. Леле, баш ми е мило, що те запознав. И мене ми е баш мило, що те запознав. Изгледаш прекрасно, фустенът ти е много хубав. Леле, фала ти. Еве го езерото, погледни колко е хубаво. Ако сакаш да се баняме. Може, айде ке пливаме. Айде. Много би сакала да се нюрнам главичката. Дали си нюрна главичката Радо? Да, се нюрнав. Баш хубаво. Айде, ако сакаш сега да ядеме сладолед. Леле, овой сладолед от сладолнечицата е много хубав. Да, и на мене ми се допага. Радо, поминало прекрасен ден со тебе, и пиячката е. Фала ти, аз со тебе. Много бава тук со тебе, вака. Леле, много ми е хубаво, овде ще си седеме покрай плажата. Да, и мене. И аз ки частам. Не, ти ли ги частам? Я ке частам тя картичка спрема, хайде. Радо, денеска, що си поминавме сега да ядеме и да се спремаме да излезем. Може. Мечко, сега ке те водам, да те запознам со моята нова девойка. Айде, ке биде убава вечер, не се секире мечко моя. Леле, моя поларна мечка, сега ке видиш со кој ке те запознам со Мартин, онde што има кафена мечка. Айде, дојди со мене. Како убаво изгледаш, Лели ти. Леле, колко си убави мечките. Леле, шо ще случи? Леле, што се случи? Се скара мечка. Леле, се скара твоята мечка со моята. Беге.